Здравейте хора, аз съм Досплей ТВ и както виждате започваме новата поредица, макар че има много хора, които не искат да започвам, обаче повече искат да започвам. В смисъл, шестима не искат да започна поредица на тази игра и 8 човека искат. Малцинството все пак печели и колкото повече хора искат, значи ще започна. Ако бяха 8 хора не искали и 6 искали, нямаше да започна. Но сега трябва да започна. Няма да играя тутариал, знам как се играе играта. В Google Play е безплатна. Казва се, превежда се растение срещу зомбита и не трябва да позволявате на зомбите да стигнат до къщата. Първия ред винаги трябва да ви е в слънчогледи, защото с тях взимате пари и после купувате растения, които да пазят градината. Малко забързах времето. Така, този скок е доста труден, затова ще сложа един, да кажа да го наречем лешник, за да го яде 100 часа и ние през това време да го убием. Малко нелепо беше това начало, в смисъл не ви обясних нищо за играта. Но предполагам, вие сами сте я разбрали, ако не сте я играли преди. Но тези, които са ми писали да я, пишели да я играя, са я играли 100%. Това е последната вълна, и което значи, че е най-трудна, но според мен беше най-лесна. Убихме ги за секунда. С времето се включват повече растения, докато сега имаме само 4. Добре, минахме нивото. Иска да ни вземе назаем този горещ лют сос, който взехме преди малко. Иска да го сложи на неговото тако, добре. Това беше гадно. Това е дебелак. Всъщност градината е на дебелака. Искам да изям това тако отново. Трябва ми моята машина на времето. Името ѝ е Пени и аз съм Лудият Дейв. Но ти можеш да ме наричаш Лудият Дейв. Добре, разбрах. Ето, това е машината на времето. Една каравана. Тук не ми се чете. Добре, той нека си взима такото. Да ходи да си купи още едно, за какво? О, не! Ще трябва да изчакам. Върнали сме се прекалено много назад във времето.
ще трябва да чакаме 4500 години, за да си върне лудият Дейв такото. Тази тъпа машина ни върна прекалено назад във времето в Древен Египет. Ще трябва да чакаме много години, за да стигне пак да си вземе такото. И това е доста тъпо, че всичко се разправи за едно тако. Сядам тук, за да може да го обстрелва и да сложи слънчоглед. Всъщност тази игра има доста нива и е много голяма. Този ми придърпва парите с този жезъл. Ето, трябва да ги натискам два пъти, когато станат червени, за да не ми ги отмъкне. Все пак, за тези хора, които пишеха не, трябва да снимам и на друго, защото както се оглеждате в моя канал има само Minecraft, така че трябва да се появят малко други игри. Ако исках да снимам само на Minecraft в канала, ще да се кръстя някакво име свързано с Minecraft. Сега нека отблъснем тези зомбита. Тук ще сложа това защита, че това зомби е с конус и по-бавно ще го струши. Направо тук ще сложа един лешник да го яде. Те си ядат много бавно, както казах в миналото ниво. Опа, отгоре ме изненадват. Но те са нормални и са слаби. В смисъл нямат никаква защита. Нищо, което да ги защитава. Нямат каски и такива. Но долу идват крадецът на пари. Сега. Но гадни бути издават. Ще забързам и тук играта. Ще достигнем по-бързо до финалната битка, която е съвсем след малко. Ето. Финалната приближава. Зад на човека, както виждате, има косачки. И ако зомби стигне до косачките, съответно тя го изкусява и то умира. Това е нещо като спасителен пояс за втори шанс, ако сте ме разбрали. Поли се и ни пусна някаква карта да я вземем. Някакви космически елементи пише, че има на нея. Добри новини, Пени намери карта за моето тако. Какво? За да стигнем до такото, трябва да минем всичките тези глупости. Накрая за едно тако. Ето. До тук трябва да стигнем. Това е нормалната къща, в която е такото. Защо просто не си купи ново тако? Къде ще обикалям цялата времева планета? Така се иска. За проблема, който ви говорих вчера, не говорих, а написах в клипа. Сега в момента играя с една ръка. Защото едната ръка я изкълчих и навехнах я, не знам какво, само че много ме боли. Не съм ходил още на доктора и не знам какво ми е, но все пак, що мога да играя. Все пак няма как се откажа. Уоу! Значи, показа ни, че тези листа, като ги сложим на някое растение, то получава супер сили.
Всяко растение има супер сила. Да победим комата. Мисля, че октомври месец ще изтечат всичките ми наказания, ако сега не съм казвал, и ще мога да снимам повече от 15 минути, така че и мисля скоро да си правя авариен канал, в смисъл ако той ми го спрат, там вие да се абонирате за този там и там да кача клип, че са ми го спрели. Добре. Трябва да предпазим пирамидата сега. Тук не е къща. Рибите. Сега съм решил да направя някаква една по-различна формация. Този път имаме и листа, не забравяйте. Опа! Изглежда, че тук ще трябва да сложа едно от листата. Опа, опа, не, не. Тук сбърках. Не трябваше да слагам това растение. Сега не мисля, че... А да, мога да го изкопам. Опа, изядоха нещо. Бях принуден да го сложа. Нагоре има кофър. Това беше все пак финалната. Вижте подобреният лешник какъв стана. Опа, тук ще ни седат. Но спокойно можем да ги оставим, защото, както казах, има косачки. Те няма как да преминат през тях. Добре, тези две зомбите ще стигнат до там. Но косачката ще ги поправим набързо. Колко ли време ще го ядат, по-добре да го изкопая. Не знам защо го направи. Ето виждате, изкуси ги и ми даде ново растение, което е... Да. Мисля, че е зелка и... Да, да, зелка е. Хвърля много зелки по враговете. Или поне така пише се. Минахме две нива за този епизод, но само за толкова не стига времето 15 минути. Надявам се ви е харесало това видео и поредицата, която вие избрахте, повечето хора гласуваха за тази поредица, мнозинството печели и това е. Чао!